Здравейте! Виждате зеленчуците, които днес съм приготвила. С мен Ети в канала Smart Cookbook ще си направим една чудесна домашна туршия или моята любима. Бабина туршия, така както са я правили всички баби на времето. Ферментирала туршия само с вода и сол. Карфиола виждате как си го разрязвам на по-големи и на по-малки парченца. Ще премина и към нарязването на морковите. По същия начин половината от тях ще нарежа на едри парчета. Ще видите в последствие защо ги правя така, ще ви обясня. А другата половина от морковчетата ще ги приготвя на по-тънки кръгчета, които да са направо готови за хапване, когато стане. Ето така си ги нарязвам. Най-добрата и най-полезна за мен трошия, която ще ферментира естествено и ще образува дрожди. Зелените домати, ако имат такива места, ги махаме. По-малките ще оставя цели отново, а по-големите ще разрежа на парчета, като ги правя по този начин. Стават хубави, красиви за сервиране, лесни за хапване и добре попълват буркана. Всеки домат на 8 парченца. Има мъничко краставички, тях ще ги оставя цели и една мъничка глава с лилаво зеле. Може да сложите бяло, може и да не го слагате. Като цяло тази трошия може да си сложите в нея любимите продукти, които харесвате. Зелето разрязвам така, че да остане малка част от кочана на всяко парченце, за да не се раздробява вътре в буркана. Класическо е да се сложат зелените домати, морковите и карфиола, но някои хора предпочитат и други неща. Тези парченца оставям за салатка. Ще използвам 3 литров буркан и започвам да подреждам хубаво и плътно туршията. Ще започна с зелето отдолу, за да имаме една така стабилна основа, защото все пак целим да напълним възможно най-голямо количество от продуктите в буркана. Няма нужда да затваряме туршия с половин буркан. Хубаво и плътно подреждам и зелените домати, и морковите, всичко в буркана. Туршията ще ферментира естествено. Саламурата, слагам си и краставичките, саламурата ще ферментира, но имайте предвид, че при тази трошия този процес няма да спре. При нарязаните на по-дребно зеленчуци ще отнеме може би 10 до 12 дни, времето все още е топло, а при целите, ще видите как ще ги направя после, ще отнеме 15-20 дни, зависи и това вие ако сте в по-студен балкански район, може и повече да ви отнеме, но аз смятам, че това е добър вариант. Половината да приготвим по-дребно, за да може да започнем бързо да си я хапваме, а останалата част да бъде по-едро за по-дълго напред. Виждате колко хубаво и плътно се напълни буркана. И сега много важна част е да направим капаче. Аз винаги правя капачето от целина. Първо, тя много хубаво вкусява трошията и второ е чудесно капаче, защото запушва на цяло. Трябва зеленчуците да бъдат натъпкани надолу и отгоре да имаме капаче, което да не позволява те да изплуват нагоре в саламурата, защото ако вземат въздух, ако имат допир с въздуха, отгоре ще габяса и трошията ще се развали. Ще използвам ето такъв 3 литров пластмасов буркан. Нямам проблеми с това да ползвам пластмасовите буркани. Все пак всеки сам си преценя. Ако искате, използвайте само стъклени, но аз никога не съм имала проблем. Има много видове различни пластмаси и когато ги използваме по предназначение, всичко ще бъде наред. И по-големите парчета с карфиол. Когато ферментира нашата трошия, саламурата от прозрачна вода ще започне да побелява и ще стане така една по-блудкава, ако мога така да се изразя. На дъното на буркана може да се образува един пръс бяла утайка. Тя всъщност е самите дрожди, които се образуват след ферментацията на зеленчуците. Това е най-полезното от тази трошия. И когато е готова, когато стане хубава за вашия вкус като соленост и като киселост, трябва да я пресечете, защото тя ще продължи да ферментира и в един момент няма да е приятна за ядене. Така че когато ви стане добра и много вкусна. Ето това ми остана. Ще трябва да се пресече с натриев бензоат, който се слага по една чайна лъжичка
или използвайте описанието на опаковката. Или другото, което трябва да използвате, това е солта, която ще сложа едра морска сол, йодирана, няма проблем да се използва йодирана. Като слагаме сол 40 грама за всеки литър вода. Това е пропорцията. 40 грама са 2 супени лъжици. Ако нямате кантар, това може да ви бъде ориентир. Аз тук имам 3 литра вода и слагам 120 грама сол. Разбърквам добре. Когато се разтвори солта на дъното от едрата сол, се образуват песъчинки. Когато ги наливате, може да остане на дъното или дори да ги налеете в трошията, не е проблем. Та отново да се върна на въпроса с пресичането. Аз не съм фен на химическите продукти, така че аз моите трошии ги пресичам с корен от хрян. За един 3 литров буркан ще ви трябва около една цяла шепа корен от хрян, нарязан и обелен. Имайте предвид, по-бавно пресича, може би още 3-4 дни, не е както натриевия бензоат веднага, но пък си заслужава, защото е природен продукт. Слагам си капака и пак казвам, много е важно да имате капаче от целина. В рамките на 3-4 дни, всеки ден е така си я раздрусвайте, претакайте, обръщайте, за да може хубаво да се размеси солта, да ферментира и да се овкуси. Може леко така да отваряте, ако е метална капачката, защото ще излиза нагоре. При гумените капачки тя си взима въздух и не е нужно да се отваря, но си сложете може би отдолу нещо, защото ще кипи от саламурата.